За сега само 4 пиленца. Денят почти се стъмни. О, тук може да намерим няколко крави. О, не, овце, те ще ни помогнат. Търсете в такива райони, може да намерите овце. Не, че в джунгъл може да ни намерите. Трябва да само 3 вълна, но аз ще се взема повече. И така. И ако ви остане още малко време от деня, потърсете за крави. За крави, крави. Е, не съм си взял меча. Защо няма сет хом в този проклет смет? Защото не е сърва, разбира се. Така. И още 2 яйца. Може да си направите ферма за кокошки. Умри. Умри. Това храна ще ни стигне за поколение. Така, разпуснах много време. Сега трябва да се тръгна. Тая улица прокалната. Вижте, дори не знам къде ходи. Ако съм си загубил къщата. О, тикви! Ще си взема 2. Може би пък 3 ще си взема. Така повече не ми трябват. Усещам, че къщата ми е наблизо. Много близо. Или пък не е. Може би е. Ето я там. О, да. Вижте. Под какъв хубав... Какъв хубав стрес живея. Така. След това слагате нещата тук. И втората ви работа е бързо да съберете дърво, защото нямаме много време. Огънят почти свърши, а няма как да спим. Е, има как да спим, имах 3 дърва, ама искам да събера и повече. Така. И спираме се под това джунглово дърво. Усещам, че тук е кацал Тарзан. Мириши на зверски маймун. И после ще обработим това дърво. И като го щупим, трябва да събера изключително много, за да имам въглени. Да си направя. И така. Това ще ви е първата част как да оцелеете. Така. Ай, ма, че съм глупав. Чакай. И така. И ето как се прави и легло. И с това приключва първия епизод How to Survive. Така. И вече почти сме готови. Най-важното е да си намерите храна, подслон и легло. И така. И така. Докато печката се пече, аз ще легна да дремна няколко часа, докато се събудя. Това беше от мене, Спирит Чес, и благодаря ви, че ме гледахте.